има засада. Тут печатка. Айде Балде, къде си? Балде. Vamos, хайде Барселона. На Кубарси, май. Червен картон точно. Ма то тук има засада между другото. Айде, Кубарси. Директен. Арауфо рече. Балде, какво прави Балде? Засада? То там никой не подари. И то Арауфо направи също нещо между Не е доспа. Сега ще му Това значи не е ли? Айде бе! Айде бе! Много за Барселона, 61 минута! Как е възможно това? Те Гаврика грешка. Рафи! Рафи, пише отведе. Опа, Айде бе! Дигай се бе, Барселона! Иди на за Барца! Като теш бе! Рафиня ще вземе златата топка! За пореден път виждаме съревнованието Рафиня Салах. Рафиня за пореден път носи Барселона Това на... е гол, който само показва какъв е дървар. Рафиня за пореден път носи Барселона на своите плещи. Това са показва Изключителен! дървар. Докато виждаме, че Салах също беше по никакъв начин не демонстрира класа. 9 гола в 9 мача в Шампионската лига и още 5 асистенции. 14 гола асистенции за бразилеца. Рафиня е поетал в подем и вие тук трябва да бъдете тихи. Трябва да си. Трябва да си тих. Аз имам. Рафиня, Барселона. Ако Барселона почне това ще бъде за историята. Случай. Айде бе! Майче се мила къв инфарктен квизмен матч.